Вратата на апартамента се отваря бавно. Въздухът вътре е плътен, тежък, сякаш стаята сама диша. Двама полицаи влизат в тясно жилище в северната част на Милуоки. Погледите им се плъзгат по разхвърлените предмети, по мръсните съдове, по стария матрак. И тогава ги виждат. Снимки. Не една, не две. Цяла купчина кадри, на които има тела. Разчленени. Подредени като трофеи. Някои снимки са направени в тази стая. На този път тази светлина. В този миг, без да го осъзнават напълно, полицаите вече не са в обикновен апартамент. Влезли са в сцена от кошмар, който се е разигравал с години. На мъжа, който стои до тях, му казват да седне. Той е спокоен. Дори любезен. Казва се Джефри Дамър, на 31 години. И само след часове името му ще взриви Америка. Защото зад тези стени не се крие просто убийство, крие се серия. Дълга, методична, безмилостна. Най-малко 17 млади мъже и момчета, отнети от улиците, от баровете, от спирките, от живота им. Това е историята, която променя представата за зло. История за град, който не е искал да го вижда, за пропуснати сигнали, за грешки, за мълчание. И за един човек, който е успявал да изглежда невидим, докато оставя след себе си следа, която не може да бъде изтрита. Вие сте с хроники на злото. Днес влизаме в света на Джефри Дамър и от тази първа сцена, снимките в ръцете на полицията, път назад няма. Милуоки, Уисконсин. Пролета на 1960 година. В родилното се ражда момче с 3 имена, които по-късно ще звучат като предупреждение – Джефри Лайонъл Дамър. Първото дете на Лайонъл, студент по химия, и Джойс, жена с крехки нерви и тежки периоди на депресия. У дома напрежението е постоянно, като тихо бръмчене зад стените. Спорове. Отсъствия. Майка, която лежи с часове в леглото, търсейки въздух, съчувствие, спокойствие, което никога не идва. Баща, който учи и работи и се опитва да поддържа фасада. Джефри расте като дете, което говори малко и гледа много. На 4 години вижда баща си под къщата, как вади животински кости от земята. Звукът на костите една в друга, сух и кух, вместо да го отврати, го приковава. В очите му има странна искра. Той запомня този звук. Семейството се мести многократно, докато накрая се установяват в Бат Тауншип, Охайо, сред дървета и гъсталак. В двора има малка барака, място за детски тайни. Там Джефри започва да носи това, което намира. Трупове на малки животни. Скелети. Насекоми. Подрежда ги като колекция. Пази ги в буркани. Влиза, затваря вратата и остава сам с това, което другите не искат да видят. В училище не се вписва. Не е буйно дете. Не е и съвсем незабележимо. Просто стои настрани. Гласът му е тих, но умът му работи бързо. Паралелно с това започва да пие. На 14 вече носи алкохол в училище, скрит в дрехите му. Сутрин, в час. Когато го питат защо, казва без емоция, че това му е лекарството. Вътре в него се оформя свят, в който близостта не е нежност, а контрол. Той разбира, че е привлечен от момчета, но не говори за това. Фантазиите му не са за срещи и любов, те са за пълно подчинение, за тяло, което не казва не, не си тръгва, не изисква нищо. Колкото повече реалният живот го отхвърля, толкова по-силно се затваря в тези образи. През 1978 година семейството се разпада. Родителите се разделят. В къщата остава празно място, което никой не запълва. Бащата е далеч, майката тръгва с по-малкия брат, а Джефри остава сам в дома, който преди е било семейство. Самота, алкохол и една глава пълна с мрачни идеи. Точно там се оформя линията, която го отделя от останалите. Не просто странност, не просто тъга, а нужда, която не търси човек. Търси неподвижност. Лятото на 1978 година в Охайо е топло и спокойно. Пътищата край Бат Тауншип са тъмни след залез, с редки фарове, които прорязват дърветата.
Джефри е на 18. Къщата е тиха. Твърде тиха. Родителите ги няма. В стаите няма гласове, няма стъпки, няма поглед, който да го спре. В кухнята има алкохол. В главата му има мисъл, която вече не е само фантазия. По-късно вечерта той кара по шосето и вижда фигура, вървяща край пътя. Млад мъж, който се прибира от събиране. Името му е Стивън Хикс, на 18. Джефри спира. Говори спокойно. Предлага му да дойде в къщата за бира и музика. Няма заплахи, няма натиск, само приятелски тон и обещание за още една вечер. Влизат вътре, пускат музика, пият, разговарят. Времето минава бавно, като сцена, която изглежда обикновена, докато не стане късно и Стивън казва, че трябва да си тръгва. Точно тогава нещо се къса. Не избухва, не крещи, просто се затваря като капан. Джефри не иска да остане сам отново, не иска този човек да излезе през вратата и да изчезне завинаги. Нуждата му е проста и ужасяваща. Да задържи, да спре движението, да има власт над момента. В следващите минути той напада Стивън в дома. Борба, паника и накрая тишина. Когато всичко свършва, в къщата отново е тихо, но този път тишината е друга. Не е празнота. Тя е тежест. Джефри стои сам и гледа това, което е направил. Усеща странно спокойствие, примесено с шок, като да е прекрачил граница, която не може да бъде отстъпена. След това започва най-хладната част. Той трябва да скрие следите. Взима тялото и го държи в мазето. Минават часове, в които мисли как да го заличи от света. Накрая изнася останките навън. В гората зад къщата, сред дърветата, той ги разчленява и ги разпръсква. По-късно се връща отново. Изравя това, което е останало. Разтваря плътта, отделя костите, опитва се да унищожи всичко. Но не може да се откаже напълно. Запазва части от скелета, почиства ги, държи ги. За него това не е просто доказателство, това е предмет, спомен, потвърждение, че контролът е бил истински. Стивън Хикс изчезва. Никой не свързва изчезването му с тихата къща в Бад Тауншип. Няма свидетели, няма сигнал, няма полиция на прага. И тази безнаказаност, тази липса на последствия се превръща в най-опасното гориво. След първото убийство идва пауза. Дълга, странна пауза, в която Джефри не е заловен, но и не изглежда като човек, който се е върнал към нормалното. Той напуска Охайо и влиза в армията на Съединените щати. Става санитар. На пръв поглед това е шанс за дисциплина и ново начало. Вътре в него обаче няма начало. Има само нужда, която се спотайва. Алкохолът не спира. Пиенето става ежедневие. В казармата започват да го помнят като странен, мълчалив тип, който мирише на спирт и се влачи като сянка. Командирите не виждат чудовище, виждат проблемен войник. След поредица от нарушения го освобождават от армията. Няма съд, няма лечение, няма предупреждение към света. Джефри просто се връща обратно. Следват години на скитане и провали. Флорида, Охайо, после Милуоки. Той живее при баба си в Уест Алис, тих квартал близо до града. Бабата е религиозна, добродушна, вярва, че внукът й има нужда от ред и домашна топлина. Тя не знае какво носи той в себе си и не знае какво ще се случва в стаята му, докато тя гледа телевизия в съседната. През 1987 година паузата свършва. Джефри е вече на 27. В Милуоки има места, където хората се срещат, изчезват за една нощ и никой не задава много въпроси. В един бар той среща мъж на име Стивън Туоми. Вечерта е шумна, с алкохол и разговори, които се разтварят в музиката. Джефри го кани да продължат в хотелна стая. На сутринта се събужда в легло, което не е негово. Главата му бучи. Спомените са като счупено стъкло. До него лежи Туоми, мъртъв, със следи от жесток побой. Джефри не си спомня точния момент, но знае кой го е направил. Първата му реакция не е да се обади за помощ, тя е да изчезне. Той напуска хотела с празен поглед и стяга план. Връща се по-късно. Носи куфър. Пренася тялото до дома на баба си, сякаш носи багаж. В мазето започва да го разчленява.
Този път не е импровизация в гората. Този път е процес. Внимателен. Стъпка по стъпка. Той изхвърля части в буклука, а някои кости запазва за кратко, преди да ги унищожи. Миризмата започва да се промъква из къщата. Обяснява я с развалена храна. Бабата вярва. Само 2 месеца по-късно той излиза по улиците с нова увереност. Януари 1988 година. Среща 13-годишния Джеймс Доксатор. Момчето е само, уязвимо, доверчиво. Джефри го примамва с обещание за пари и снимки. Завежда го в дома на баба си, в същата къща, където възрастната жена спи в другата стая. Вътре дава на момчето опуйващо вещество в напитка. Контролът е точен. Момчето губи сили. Когато всичко приключва, Джефри запазва тялото в мазето и постепенно го разчленява. Отново миризма. Отново извинения. А в главата му се оформя модел. Да намери човек, който няма кой да го защити. Да го доведе вътре, да го направи неподвижен. Да го превърне в тайна, скрита на метри от невинен живот. През март 1988 година той среща Ричард Гуереро, мъж, който търси компания и лесна вечер. Джефри му предлага пари, предлага снимки, предлага алкохол. Водят се към дома на баба му. След това Ричард изчезва. Тялото му също изчезва. Няма сигнал, който да разклати тишината около Джефри. А тишината е най-опасната част. Защото в тези месеци той вече не е човек, който е направил грешка. Той е човек, който е намерил начин и започва да вярва, че този начин е вечен. Есента на 1988 година носи първия проблесък на риск. Джефри среща мъж на име Антони Сиърс. Двамата се познават бегло. Има доверие, което се ражда по-лесно, когато лицата вече са виждани. Джефри го кани в дома на баба си. Вътре ритуалът се повтаря. Алкохол, тишина, контрол. След това Антони изчезва. Този път обаче Джефри не бърза да унищожи всичко. Част от него вече не иска само да заличава. Иска да притежава. В стаята му се появяват останки, пазени по-дълго. Бабата започва да усеща, че внукът й крие нещо, което не е просто пиене. Той става нервен, избухва, избягва въпроси. В къщата има миризма, която не се обяснява лесно. Минават месеци, после година. Идва май 1989. Джефри е арестуван, но не за убийство. Спира го друга реалност. Полицията го хваща, че е извършил неприлично поведение. Той е осъден и влиза в затвора за кратко. Изглежда като шанс да бъде спрян. Но когато излиза, няма постоянен контрол, който да го държи далеч от улиците. Няма тежка присъда, която да го заключи. Милуърки го пуска обратно. Бабата вече не може да живее с него. Постоянните скандали, странните часове, онова усещане, че в къщата има тайна, която се движи по коридорите. Джефри напуска дома й. 1990 година. Той се мести в апартаментен комплекс в Милуоки. Оксфорд Апартментс. Адрес 924 North 25th Street, апартамент 213. Едностайно жилище с кухня, баня и врата, която се заключва. За него това е нова сцена, по-сигурна, по-изолирана, без баба в съседната стая, без чужди очи, които могат да влязат неочаквано. Септември 1990. Първият, който влиза в тази нова кутия, е Реймънд Смит, известен сред приятели като Ту-Ту. Джефри го среща и предлага пари за компания. В апартамента напитката е подготвена. Вътре вече има химикали. Има план. След това Реймънд изчезва. Джефри започва да запазва части от телата. Понякога в хладилника, понякога в съдове. Миризмата се усилва, но има отговори. Развалено месо, проблеми с канализацията. Нищо, което да накара съседите да натиснат тревожния бутон. Февруари 1991. Той среща Едуард Смит. Отново обещание за пари. Отново апартамент 213. Тук вече се вижда ескалацията. Джефри търси начин не просто да убие,
а да направи така, че някой да остане с него завинаги. Започват експерименти, снимки, опити да превърне тялото в предмет, който не се разлага бързо. Пази части, изхвърля други. Всяка следваща жертва става част от една мрачна лаборатория. Април 1991. Идва най-шокиращия момент, в който светът почти го хваща и пак го изпуска. Джефри се запознава с 14-годишния Конер Аксинта Самфон. Момчето е брат на дете, което Джефри вече е нападал по-рано. Това го прави още по-ужасяващо, защото показва колко безстрашен е станал. Джефри примамва Конерак в апартамента. Дава му напитка, опоява го. По-късно момчето, голо и объркано, успява да излезе навън и се строполява на улицата. Две жени го намират. Виждат, че е дете. Виждат, че е в беда. Обаждат се на полицията. Минути по-късно идват двама полицаи. И тогава Джефри се появява и започва да говори. Спокойно, уверено, сякаш това е недоразумение. Казва им, че това е неговият приятел, че са се скарали, че момчето е пияно. Жените спорят, казват, че е дете, казват, че не е наред. Полицаите обаче гледат сцената и взимат решение, което по-късно ще тежи като проклятие. Те предават Конерак обратно на Джефри. Дори го съпровождат до вратата на апартамента. Влизат вътре за кратко. Усещат миризма. Джефри се усмихва, шегува се, отклонява. Те си тръгват. Вратата се затваря. Улицата остава отвън. И Конерак остава вътре. Това е пикът на неговата безнаказаност. Не просто да убива без да бъде хванат, а да вземе жертвата обратно от ръцете на полицията. След този момент той вече е убеден, че е недосегаем. В следващите месеци убийствата се сгъстяват. Джефри започва да избира жертвите от места, където млади мъже се събират и където изчезването им лесно може да бъде обяснено като бягство, като случаен избор, като нощ без свидетели. Много от жертвите са чернокожи или от малцинства. Много са млади. Някои са в нестабилно положение. Общото между тях е едно. Те са хора, които системата не пази достатъчно. И това го прави още по-опасен. Лятото на 1991 наближава. В апартамента вече има снимки, има съдове, има остатъци, които не могат да бъдат скрити дълго. Джефри е в най-активната си фаза и същевременно е най-близо до провал. Когато след това Конерак изчезва окончателно, близките му знаят точно кого да заподозрят. Това е моментът, в който отделните линии започват да се оплитат. Името на Джефри Дамър вече е било в полицейските документи. Адресът му вече е бил посещаван. И все пак той остава в сянка, защото никой не прави следващата стъпка. Съседите в Оксфорд Апартментс също започват да усещат, че нещо не е наред. Миризма, която идва и си отива. Шумове през нощта. Странни торби, които излизат от апартамента. Но в жилищен блок хората често се убеждават да не се месят. И когато се обаждат, получават обяснения. Развален фризер, канализация, месо, нещо, което ще се оправи. Разследването, такова каквото е, се движи като човек, който тича в тъмното и не вижда стената пред себе си. Полицаи търсят дилъри, търсят лични конфликти, търсят бягства, виждат вероятности, които изглеждат логични за един град с престъпност и наркотици, но не виждат най-простото – един и същи човек, който привлича жертвите, води ги на едно и също място и ги изтрива. И докато институциите се лутат, Джефри изгражда своята картина. В апартамента му вече има следи, които свързват всичко. Снимки на различни тела, предмети на жертви, останки, които не са унищожени. Той е превърнал престъпленията си в архив, който чака да бъде отворен. Остава само едно – да направи грешка, която не може да бъде прикрита с усмивка и спокойни думи. Юли 1991 година. В Милуоки въздухът е лепкав, нощите са оживени, а улиците около баровете са пълни с хора, които търсят музика, компания, момент на забрава. За Джефри това е ловно поле. Той вече не се крие като преди. Върви спокойно, говори меко, изглежда като човек, който просто търси компания.
Тази нощ среща Трейси Едуардс, млад мъж, който се съгласява да отиде с него. Офертата е проста – пари срещу няколко снимки. Те тръгват към Оксфорд Апартментс, към апартамент 213, мястото, което вече е виждало твърде много. Още при влизането вратата се затваря зад Трейси с тежък звук. Вътре е задушно, миризмата се лепи по кожата. Джефри е усмихнат, но очите му са студени. Пуска музика, предлага напитка. Трейси отказва. Джефри става по-настойчив. В стаята има предмети, които не пасват на обикновена среща. Има дребни детайли, които карат инстинкта да се събуди. Джефри показва белезници, казва, че това е част от играта. Трейси се напряга. Случва се бързо. Белезниците щракват на китката му. Само на едната. Това е разликата. Една ръка остава свободна. Един шанс остава отворен. Трейси започва да говори. Опитва се да го успокои, да печели време, да не го провокира. Джефри се движи из стаята, приближава се, отдръпва се, контролира пространството. Той вече е правил това много пъти, но тази нощ има нещо различно. Напрежението не е само в жертвата, то е и в него. Той е уморен, пиян, прекалено уверен. В един момент Трейси вижда възможност – вратата, коридора. Той се хвърля напред и изскача от апартамента, изтичва надолу по стълбите, излиза на улицата с белезници на ръката, търсейки първите хора, които могат да го видят. 2 патрулни коли са наблизо. Полицаите виждат мъж, разтреперан, с белезници, който говори накъсано и настоява да го заведат обратно горе, защото вътре има опасност. Това не е обикновен сигнал. Белезниците са физическо доказателство. Паниката е истинска. И този път полицията не подминава. Джефри опитва да направи това, което винаги е работело. Да говори спокойно, да изглежда нормален, да превърне хаоса в недоразумение. Когато полицаите го питат, той казва, че това е просто спор между двама, че белезниците са негови, че всичко е било по взаимно съгласие. Но белезниците на ръката на Трейси казват друго. Полицаите решават да се качат. Апартамент 213 ги посреща с миризмата, която вече не може да бъде обяснена. Те влизат вътре, оглеждат. Джефри върви след тях, опитва се да изглежда спокоен, но движенията му са по-бързи, по-нервни. Очите му следят какво гледат, какво ще докоснат, какво могат да намерят. В стаята има чекмедже. Джефри казва да не го отварят. И точно това е моментът. Един дребен импулс на контрол, който се превръща в сигнал за опасност. Полицай отваря чекмеджето и вади снимки. Погледът му се променя. Тишината в стаята се сгъстява. Другият полицай поглежда. И двамата разбират, че това не е спор. Това е нещо друго, нещо много по-голямо. Джефри усеща как въздухът се пречупва. Лицето му губи маската. Вътре, за първи път от години, контролът му се изплъзва. Грешката е проста. Една белезница, която не е затворена на двете ръце. Една жертва, която не се подчинява. Един полицай, който отваря чекмеджето. И цялата му тайна, събирана с години, започва да се разпада за минути. Полицаите стоят в апартамента и държат снимките в ръце. Вече не гледат Джефри като на човек, който се е скарал с приятел. Гледат го като на заплаха, която е била на метри от тях, скрита зад обикновена врата. Трейси Едуардс е в коридора, все още с белезници на китката и диша накъсано. Вратата към апартамент 213 остава отворена, но въздухът отвътре не излиза. Миризмата е като предупреждение. Джефри се опитва да говори. Опитва се да се усмихне, опитва се да върне разговора към това, което винаги е работело за него. Обяснения, спокойствие, контрол. Никой вече не слуша тона му. Полицаите започват да претърсват. Погледите им се движат по стаята, по кухнята, по банята, по местата, които един нормален човек би приел за ежедневие. И точно там, в тези обикновени ъгли, започват да се показват неща, които не принадлежат на нормалния свят. Те намират предмети, които подсказват, че снимките не са фантазия, а архив на реалност. Намират доказателства, които им казват, че в този апартамент е имало хора, които никога не са излезли. В този момент се вика подкрепление. Това вече не е патрулна проверка.
Това е сцена на престъпление, която расте с всяка минута. Джефри стои настрани и гледа как стаята му се превръща в място, от което няма изход. В очите му има нещо като отказ. Не истерия, не сълзи. По-скоро празно приемане. Сякаш дълбоко вътре е знаел, че този миг ще дойде, само не е вярвал, че ще бъде толкова обикновен. Без голяма гонитва, без престрелка. Само с една отворена врата и човек, който е успял да избяга. Когато го поставят под арест, белезниците вече не са реквизит, те са край. Полицаите го извеждат от апартамента по същите стълби, по които допреди малко Трейси се е спускал в паника. Съседите надничат през вратите си. Някои виждат само един мъж в белезници. Други усещат, че става нещо по-голямо, защото коридорът е пълен с униформи. Навън нощният въздух е по-хладен. Светлините на патрулките примигват по фасадата. Джефри влиза в колата без съпротива. Лицето му остава спокойно, но кожата му е бледа, а погледът му е далечен. Сякаш вече не е в Милуоки, а в някакъв вътрешен коридор, по който върви сам. В полицията започват да му задават въпроси. Той отговаря кратко. После идват думите, които разбиват всякаква надежда, че това е единичен случай. Казва го тихо, почти без емоция, че в апартамента има още, че това не е първият път. Така, без шум и без героични сцени, градът най-накрая хваща човека, който е оставил следа в мрака години наред. А истинската буря тепърва започва. Стаята за разпити е ярко осветена. Без сенки, без места за скриване. Метална маса. Стол. Тишина, която не е спокойна, а напрегната. Джефри седи срещу детективите, с белезници, с отпуснати рамене. Не изглежда като човек, който ще се бори до край. Изглежда като човек, който е стигнал до края, отдавна. В началото говори внимателно. Дава кратки отговори, сякаш измерва какво може да си позволи. После постепенно започва да разказва. И когато първите изречения излизат, те не спират. Историята се разгъва като дълъг списък от имена, места и действия, които връщат години назад. Той признава за серия убийства. Разказва как е примамвал жертвите с обещания за пари, снимки или просто компания. Как ги е водил в дома си, първо при баба си, после в апартамент 213. Как е използвал алкохол и упойващи вещества, за да ги направи безпомощни. Как е пазил снимки като трофеи и доказателство за контрол. Разказва детайли, които полицията не е знаела, и детайли, които потвърждават най-лошите им страхове. Разследващите започват да свързват изчезванията едно по едно. Имената, които до вчера са били отделни случаи, се превръщат в една линия. Много от жертвите са млади мъже, някои са непълнолетни, някои са хора, чието изчезване е било прието с безразличие от системата. Семействата им са търсили, настоявали, молили. И сега чуват, че истината е била на един адрес, зад една врата. Милуоки избухва. Новините се разпространяват бързо. Съселите говорят за миризмата, за странния мъж, който е носил турби, за това как са се убеждавали, че не е тяхна работа. Полицията е под натиск заради пропуснатите сигнали, особено за случая с Конераксинта Сумфон, върнат обратно в ръцете на Джефри след намеса на патрул. В града се натрупва гняв, който не намира лесно място да отиде. Когато случаят стига до съд, въпросът вече не е дали е виновен, въпросът е дали е бил вменяем. Защитата се опитва да изгради картина на психично разстройство, което е управлявало действията му. Обвинението поставя друга картина на масата. Човек, който е планирал, крил, лъгал, унищожавал доказателства и е действал така, че да избегне полицията. Човек, който е знаел какво прави. В съдебната зала има моменти, които се забиват в паметта. Свидетелства, експерти, хладни описания на находките от апартамента и най-тежкото присъствие, което не се вижда като лице, а се усеща като тежест. Гласът на жертвите, през техните близки, родители, които гледат човека срещу тях и осъзнават, че никога няма да върнат сина си.
братя и сестри, които трябва да чуят как животът на техния човек е бил сведен до предмет, до снимка, до доказателство в папка. Джефри слуша. Понякога изглежда безизразен, понякога сваля поглед. Няма сценично разкаяние, което да облегчи болката. Няма думи, които да оправят празнотата. Присъдата идва тежко и окончателно. Той е признат за виновен по множество обвинения за убийство и получава многократни доживотни присъди. За много хора това звучи като справедливост, но за семействата това е само край на процеса, не край на загубата. Защото техният живот вече има преди и след Милуоки, преди и след апартамент 213. След процеса, Джефри Дамър е изпратен в затвор в Уисконсин. Стените са дебели, вратите са стоманени, а коридорите са пълни с хора, които не забравят имената и лицата на онези, които са отнели човешки живот. Той вече не е невидим. Той е най-разпознаваемия затворник в щата, белязан от собствените си престъпления. На 28 ноември 1994 година, вътре в затвора, Джефри Дамър е убит от друг затворник. Историята му свършва там, без свобода и без възможност да контролира нещо. Но случаят не свършва със смъртта му. Той остава като белег върху Милуоки и върху начина, по който обществото гледа на изчезванията. След разкритията, градът е принуден да се огледа в огледало, което не щади. Защо толкова много сигнали са били подминати? Защо гласовете на свидетели са били пренебрегнати? Защо изчезването на млади мъже е било третирано като нещо, което може да почака? Случаят изкарва на светло и болезнени теми, които стоят зад сухите полицейски доклади. Предразсъдъци, безразличие, умора в системата и една врата, която е трябвало да бъде разбита по-рано. Семействата на жертвите остават с рана, която не се затваря. За тях няма финален кадър, който да донесе облегчение. Има само спомените за хората, които са били живи, забавни, истински, преди да бъдат сведени до имена в списък. Времето не връща никого, но говоренето за тях връща човешкото им лице. Случаят променя и начина, по който полицията и обществото мислят за серийните престъпници. Показва, че чудовището не винаги изглежда като чудовище. Понякога изглежда като тих съсед, който поздравява и затваря вратата си. Показва, че най-опасните престъпления могат да се случват не в изоставени гори, а в апартамент, в жилищен блок, където хората споделят стени и се убеждават да не се намесват. И когато се върнем към онзи момент, в който полицията държи снимките, се вижда нещо ужасяващо просто. Всичко е било там. Доказателствата, миризмата, странните обаждания, момчето на улицата, пропуснатите шансове. Единственото, което е липсвало, е решението да се погледне по-дълбоко. Това беше Хроники на злото. Ако искаш още истории, които разкриват как злото се движи сред нас, абонирай се за канала и остави коментар кой случай да разгледаме следващия път.